Здравейте, приятели! Днес отново отиваме на мач на Черноморец и ЦСКА 2 с моя син. И днеска той ще излиза с футболистите на ЦСКА на терена. Така че ще ви покажа и тези моменти. Чао, до скоро! Сега отиваме към бариерата на стадиона, защото моя син, ето там, се събират. Моя син тренира в Черноморец и сега треньора ще ги събира по-рано, целият отбор, за да може, когато футболистите на Черноморец излизат на терена и всяко от децата, които тренира, да се хване за ръчичка за един от футболистите и да излезнат заедно, както и световно известните правят. Сега ще го направят и в момента същото. И затова ги събират горе-долу 45 минути по-рано, преди да започне матча. И за нашите деца, които тренират в Черноморец, е безплатно, иначе билета е 5 евро на човек. Няма зони, просто си е 5 евро, независимо къде седнеш. Няма детски билети, няма билети за възрастни, за абсолютно всички е 5 евро. За VIP-ложата не знам, но това, което е обявено в сайта, е 5 евро. Няма други ценови диапазони. Сега ще видим нашия треньор и нашите деца, които тренират набор 2018-2017. Моят син е набор 2018. И вече ще се включим от стадиона, най-вероятно. Ето, това е моят билет, който е 5 евро. За родителите е 5 евро. За нас, за големите, а за децата, ето ги тук, с техния треньор, е безплатно и след малко влизат. Място. Да, видях, подпира са там. Аз съм от среща. В 24-та минута номер 10 Радослав Живков, капитан на ЦСКА, открива резултата. Черноморец ЦСКА 0-1. А сега е време да се намеси 12-та играч на Черноморец публиката, да помогнем за обрат на момчетка в сини фланелки. Черноморец Бургас! Нека да участваме в обрата на резултата.
Приятели, прибираме се от мача. Първо да направим разбор. Значи сина ми не излезна с футболистите. В смисъл целият им набор не излезна, тъй като в последния момент решили набор 2016 децата да излизат с всички футболисти, а набора на моя син 2018 казали следващия път, затова не излезнали те, както и да е. И другото, което е ЦСКА 2 би Черноморец с един гол, обаче матчът беше доста равностоен. Наистина Черноморец дори в по-голямата част от времето владееше топката повече от ЦСКА 2. Имаше положения, обаче момчетата малко не им достигна да вкарат поне един гол. ЦСКА 2 вкараха един гол, имаше 4 или 5 общо жълти картона, един червен картон за Черноморец. Напрежение също имаше в матча. Интересно се получи, ние сме доволни, хареса ни.